Този път две победителки на топка, Лили Игнатова, Бянка Панова, с по 20 точки, остава единствената въпросителна, чий ще бъде бронзовият медал. Лори Фънк с 9,875, най-висока оценка от предварителните състезания. Представя се в бял екип с червена топка. Резултат на Лори е с 75 000 по-висок от този на Ана Кучнева. Кучнева получи 9,575 и до момента нейният сбор е най-висок 19,375. Ако Лори получи сега 9,5, те ще се изравнят, но лично на мен ми се струва, че за това изпълнение тя ще получи повече. Работи комисия с арбитър Тодорска Шишкова. Номер едно е Галима Шугурова, световна шампионка за 73-та година, заедно с Мария Гигова. Номер две Левандовска Полша, три Кутурович Югославия, четири Телинтая Великобритания, пет Халоунова Чехословакия и шест Пенка Батова.